Какво са хора, аз съм Токи Блейд и днес най-накрая ще играем отново Star Wars. Да припомня малко контролите. Добре, стои бута ми. Даш. О, ние сме с оранжев. Добре, оранжев меч. Jump. Добре. Преминавам напред, някакво да си идя въобще. Да, това го помня, че бяхме стигнали до тук предното видео. И сега какво правим? Уи! Така. Тери. Сега на къде съм? А от тук какво правим? Тук е някаква врата ми показва. Какво е това? Някакви лиани. Какво е това? О? Сканира ми нещо. Магнит. Хубава работа. Не го е. Защо не ми блоква? Червени атаки. Писа ми от тя. Така. Айде. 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 Така. Какво правим сега? Ой! Добре, това го бутам тука. И се качвам горе. Че тук няма огън да отворя често. Има ли от някъде да бутна? На къде съм? Как? Добре. Нагоре имаш нещо. Той не мога да го бутна. Нямам силата да дърпам, тъй че... Така. Добре. Стигна до тука. Някакви се бият. Цъкам той копчи. И тя се дърпат. Добре. Ау. Махай сега. Пух. Така. Минавам от другата страна. Където има някакви... Как се буква? Добре. То пък иска 3. Не. И то се приключи. Какво правим сега?
Аха. Тоест, даже не му оставя да се кача догоре. Ага. Падай. Ага. Ай. Чао. Това ли беше? Охой. Така, това идва тука. Това видео ще е малко по-дълго. Защото не знам какво трябва да правя. Ой, къде джебнето? И пак съм тука. Трябва да се науча да гледам повече като играя. Той е имал малко път, че е можел просто да скоча. Ама кой да види? Ей, тук от стената вече. Ей! Как минах над него? Добре. Тук моля? Добре, мога. И, хванах се. Но ми е чудно къде отивам. Ай, скочи ли? Вярно скочи. Голяма грешка. А сега какво правя? Показва ми, че насам мога. Ама как? Ага, ясно, видя ги тя. Тук имаш такива огнени. Просто... Айде. Ай, готово. То хубаво готово, ама... Окей. Не ми кажа, че съм минал... Аз буквално съм минал тука. Как да се загубите времето? Туториал. А тук какво правя? Вау! Сигурен съм, че тия... Ами аз се гледат работа. О! Вече няма връщане назад. Сега. Тук е заключено. Може да дойдем насам. И като дойдем насам, какво ще стане? Бутам той. И какво? Мога да... Мразя тая част от играта. Добре, на мапа съм заобиколил тая врата. Идвам тука. Ама как ще се хвана пък за другото? Ага. И пак нямам. Добре. И. Едвам. Така. И сега пак моите любими глупости. Ай. За малко ми се тиквата. Така. Добре, тия се спреха. На Самсон. Едва минавам между тия работи. Аз не бях ли... Интересна работа.
Чай, сейваме, ливаме. И. Какво правим се? То с какво каза? Тя моля. Добре. Тая, какво мрънка е? Здрасти! Защо тук? Идват още. Добре, зад мен има. Ай! Това ще му щупи блока. Така. Да се знаеш. Ух. Айде. Айде. Не трябваше там. Не трябваше да стреля там. Честито. Вече нямаме меч. Падаме в пропаст. И това е. Се научим да придърпваме? Мокни, не моля да скипна. L2. Дай. Малко ни слабджа дай, май. И... Няма да стане. Оп! Много добър оня е. Взехме си меча. И някак си ни върза да оживеем. Добре, вече може да дърпаме работи. Видях тая лиана. Моля. Добре, не съм аз ако не бъгна игра. Мога да дръпна нещо и след това да го изхвърля с другата сила. И мога да се дърпам към такива стени. Point. Yes. Сега. Лиана. Добре, че е мапа. Сега тук мога да дръпна нещо, ама какво? Аха. Така. Сега. Тук горе не мога да дода. Надолу има ли въобще не... Оба. Нещо. Не. Там има лиана. Добре, че е мапа. Така. Уи. Така, ще изтрепя тия изроди и продължаваме. Добре, изтрепах изродите, дръпнах той. Сега ще взема едно такова топче. Предполагам не трябва да съм мокри, за да не изгасва. То... Да. Ела тук топче. Бум. Стой. Добре. Има и това топче.
Май имам една идея. То ска сканира нещо. Ко ще сканираш? Сканирай там главата си. Може би, ако пусна магнита, взема едно топче и го бутна насам, то магнита ще го хвани и аз мога го ползвам. Аха, ето за там. Добре, измисля го. Това не е трудно. Само трябваше да отключа новата сила. Така. Да това да работи. И yes! И изгасна. Току-що без да искам изкъртих тази стена. И се чувствам още по-загубен. Добре, измислих. Вали само където е вратата. Отгоре няма нищо. Добре. Така. Ако... О, добре, не е изгаснал. Айде. Не знам, че лияни как и те не горят, ама... Сета. Maximum Force Increase. Ей. И затова ли дойдох? Добре, Maximum Force, кой тя да? Ама тук какво правим сега? Брат. Това не е честно. Буквално аз това ще го мина и те без да искам. И сега трябва да взема огъня. Добре, че хвърлих няколко. Ела така. Сега гледай, че как няма целя. За малко. Оп, ай. Реално бях прав, че това трябва да падне. Ай. Дай. Влизай. GG. О, чакай. Май трябва да съм долу всъщност. Май трябваше да съм горе. Не, тук съм трябвал да е. Оп. Objective complete. Майко, отнеме 1 час. Мале. Какво за Бугано? Ние на коя планета сме сега? Нищо не помня. Май сме на Буган. Май. Мисля следващия епизод да идем за двойния меч, защото знам на коя планета е. Мисля, че на тая червен... Йоу, какво стана? Мисля, че на тая червената и ще да го взема. Ама защо всичко светна така? Дай да скипна, Добре, свърши. Така, къде сме? Тук горе. Къде ми следващият... Майко мила. Тук някак си имаше сейф. Съвсем случайно. Затова мисля до тук да приключи това new skill. Нови скилове available? Какво? Какъв е това? Carry color. Да се хилваме повече. Аз те или иначе не ги използвам. Повече живот. Това какво е? Това може и да го взема за 2 точки. А това какво е? Да ги бутам всичките.
Колко? О, това е яко, това го вземам. Ай, 2 точки. Добре. Мисля това да е от това видео. В момента отчавам да... Ако следващия квест е да ида в Манчеса, правя го и спирам, защото ще е доста дълъг следващия епизод. Или поне така си мисля. Да. А, не, на Зефус сме. Добре. Абонирайте се за канала, лайквайте и ще се видим в следващото видео. Чао!